чула. Виждаш, търпя, снимай. А, е така се виждате по-добре. А, чудесно. Не мога да Михайло с песен. А, така. За преображенци. Скачайте силно, силно, хайде. Опа! Йехо! Колата, колата иде. А да видим слънцето пак. То се скри. На луна. Това е лозарска бригада. Да. С учител Николай Димов. Това ще има най-много лайкове. Браво! Браво, браво, браво! Айде!